Здравейте! Започва линия Култура от Пловдив. Днес ще поговорим за това дали днешната глобализираща се земна навалица заприличва все повече на митичния Вавилон с своите по-хомогенни нрави и страсти и дали все пак има топоси и общества, които остават толкова своеобразни, че е трудно на новопристъпилия в тях да ги проумее и да се приобщи. Вижте повече и ще посрещнем първите ни скъпи гости. Яна Делирадева за концертното турне на хор Детска китка в Япония. Страната на изгряващото слънце през погледа на Танас Владиков и неговата книга Аригато, Токио, градът, който живее в 22 век. Фолклорни балади, автентични модерни авторски песни в най-новия проект на акордиониста Калоян Куманов. И така, хор Детска китка се завъртна от паметно турне в Япония. Дълго подготвено. Те посетиха градовете Юнаго, Токорадзава и Токио. Дали правилно произнасям поне първите две, ще ми кажат сега нашите специални гости. Яна Делирадева, диригент на хор Детска китка. Здравейте. И Соня Запрянова, пианистка на хора. Хората, припомняме при Общинския детски комплекс. В Пловдив. Здравейте. Радваме се да ви посрещнем след това толкова очаквано турне. Наистина, сблъскахте ли се с топоси и нрави, които е трудно да се опознаят и да се приобщите към тях? Да, съвсем определено. Това е едно много дълго очаквано турне по много причини. Да. Трябваше да се случи още през 2020 година. Това е 4 години. Беше замислено като културен обмен между Япония и България във връзка с това, че Пловдив беше европейска столица на културата през 2019 година. И тогава на децата от хор Детска китка гостуваха децата от тези два хора от градовете Юнаго и Токорадзава. Бяха ни на гости тук една седмица. Имахме най-разнообразни концерти, събития заедно. Родителите готвиха българските храни, така че те успяха да се докоснат до нашата култура още през 2019-та. Трябваше ние да върнем визитата през 2020-та. Всичко беше подготвено, залите запазени, но за съжаление дойде COVID и така стана, че трябваше да чакаме 4 години, за да отидем до Япония. А дали пък тази по-дълга подготовка не се отрази благоприятно на подготвянето на репертуара? Репертуара, който подготвихме, беше разнообразен. Включваше български фолклорни песни, 3 песни блок фолклорни обработки. Също така в момента виждаме песента Изубайдай-сан, която е японски текст. С инструмента шамисен, който е народен. С японката Мегуми и го изпълнихме това нещо. Да, важно беше в ответната визита и вие да изпълните песен на японски, нали така? Да, ние изпълнихме няколко на японски. Няколко дори? Да. А добре, с какво трябваше да съобразите репертуара, с който отивате там? Сред една култура, която знаем е по-трудно да се проумее, включително вероятно и обратното е държащо. Аз се съветвах с моите колеги там на хоровете Фени в Токорадзава и Little Phoenix в Юнаго, каква програма би се харесала на тяхната публика и те казаха, че мога да импровизирам и каквото смятам за добре, но би било хубаво да направим и нещо българско, за да могат те да опознаят малко повече от нашата култура. И всъщност на тази база построихме и програмата, да има българска част, да има интересни песни от целия свят, които са в репертуара на хора и които ние знаем, че хора изглеждат така в добра светлина, изпълнявайки този репертуар. И всъщност беше много любопитно как за мен, лично като диригент, как ще ни посрещне публиката в Япония и то публиката в един по-малък, един по-голям и накрая в Токио, в посолството. Беше много особено и различно от европейската публика, от американската публика, пред която аз също съм се появявала. По отношение на това, че в началото се усеща като че ли някаква резервизност, ръкопляскания има достатъчно, но някакси те стоят едни така отделени като че ли от тебе. Може би повечето от зрителите не знаят, но изключително важно е за изпълнителите да почувстват енергията в публиката, за да може тази енергия да се върне обратно към публиката. Да, да, да. Тя просто действа електризиращо. И това в първия ни концерт
почна да става чак към края. Последните 4 песни с така настройка. Все повече и повече. Включително чувах зад себе си възгласи върху песните, които пеехме. Имаме една песен с звукови картини. Твърде необичайно за тяхната публика, между прочим. Необичайно. Да, това е едно съвременно изпълнение, в което вие влагате и много движение, което е част от същността на изпълнението, помага му. Много движение, много инструменти, които, например, това, което споделиха нашите домакини, е, че те не могат да свирят с уста. И понеже нашите момичета правиха свирки на птички с уста, бяха изключително впечатлени от инструментите, които ползваме, които наподобяват дъжд или пък вятър. Тук тази многоцветност отличава българските и японските деца, т.е. имали сте съвместни изпълнения? Имахме съвместни изпълнения, както те изпълняваха нашата песен, която е посветена на нашия град Родна Стряха, по текст на Иван Николов. И Петър Льондев е композиторът, тя е специално писана за Хордецка китка, така и ние изпълнявахме, например, града на Тоторо, този анимационен герой е Токорозава. И там е голям символ. И като запеем Тоторо, всички просто умираха от радост. Много, много се радваха. Дори поне в началото на пътуването ви се провождаше един персонаж, когато те още от предишното си гостуване уподобяват на този свой любимец Манол Пейков, който трябваше да напусне по-рано турнето. Да, той пътуваше с нас и още в предварителното ни, в подготвянето на турнето, така им стана точно като любим герой, те така го наричаха, The Bulgarian Totoro. А освен това пък са продължили да подпомагат каузата с събиране на средства за Украина, която Манол Пейков поддържа доста време. Доколкото разбрах, самите японци бяха събирали пари и ги предадоха при тази визита на Манол за Украина. Да се вгледаме и в снимките, да ни кажете нещо и за тях. През какви моменти минахте, освен концертите, какво друго ви остана като паметно усещане? Сонче, дай. В последния ден, в който те ни изпращаха, ето това визирам, нашите домакини бяха подготвили за всяко момиче различни кимона. Страхотно ви отиват. За нас голяма изненада беше, че бяха подготвили две съвсем традиционни кимона, с които бяхме облечени, имахме възможност да позираме, да се снимаме и да изненадаме така и нашите момичета с това. Много децата са облечени в летния вариант на кимоно, то се нарича юката, а самото кимоно, само ние двете бяхме облечени в това нещо, защото подготовката за обличане е 40 минути от 3 човека. Всичко там е ритуал, нещо, което също за нас е по-трудно да го разберем, но в ритуала на нашето предаване е редно да завършим с анонс на това, което предстои. Разбира се, миналото е чудесно, то е останало паметно, първото извън европейско турне на 77 годишния хор Детска китка, но какво предстои сега в близко бъдеще? Да, много неща бихме могли да кажем, за съжаление, да, толкова е времето, предстои ни концерт, който ще бъде посветен на 90 години от рождението на Иван Спасов. Той се организира от Академията за музикално танцово и изобразително изкуство Асен Диамандиев. Това е на 20 април. След това на 26 и 27 април имаме участие, което е свързано с инициативата на Български хоров съюз България пее. След това през юни имаме покана от Петър Салчев. Той организира един като фестивал Пътя към върха на Бунарджика. Да. За там ще имаме специално програма, която ще подготвяме по поръчка на Петър, поп, джаз за нашия хор, което ще бъде предизвикателство. Така гледаме с интерес и ние какво ще направим за този концерт. Имаме достатъчно неща, за които да се готвим. Прекрасни момичета, много които ни следват в този път, който сме поели. Да. От Иван Спасов, който е немалко предизвикателен, до поп и джаз. Поздравление. Очакваме с удоволствие и с нетърпение следващите ви изяви. На добър час и още много паметни турнета. Яна Делирадева и Соня Запрянова, първи гости в Линия Култура днес. Ние оставаме на вълна Япония и ще направим още по-близка страна с следващия ни гост. Това е автор на ето този пътепис. Ето какво споделя самия той за мотива да го напише. Написах настоящата книга без да претендирам за изчерпателност.
Написах я, защото културата на Япония ме е вълнувала още от детството ми, а начинът на функциониране на нейните обществено-икономически механизми като специалист по международни икономически отношения. Изчитам, че тя може да е образец за България. В книгата направих опит да покажа и разкажа на научно-популярен език това, което имам като лични наблюдения и разбиране за тази страна. При писането се ръководих от идеята да предам вярно картината на съвременния начин на живот в Япония, такава каквато я видях с очите си, макар че коректността изисква да подчертая, че аз основно видях Токио. Тъй като авторът основно е видял Токио по собствените му призвания, Аригато Токио се казва и неговия пътепис, посветен на страната на изгряващото слънце. При нас е доцент Атанас Владиков, който е икономист, специалист по международни икономически отношения, но вече и по писане на пътеписи. Здравейте, радваме се да ви посрещнем. Говорихме и с предишните ни гости, как се изговаря Аригато. Добър ден, благодаря за поканата. Да, здравейте. На вас и добър ден на вашите зрители. Думата благодаря може да се комбинира с домо аригато, много благодаря, или аригато гоцаймас, сърдечно много благодаря. Това е моята първа художествена така книга. Аз пиша научни статии, научни студии като български учен. Но Япония ме е вълнувала от детството и така комбинирах своята работна програма с едни научно-популярни текстове и съм много благодарен на издателството, че се съгласиха да я публикуват цветно. Така че бъдещите читатели... Богат материал, илюстративен, да. Да, благодаря. Надявам се, че бъдещите читатели ще оценят по достоинство различните секции и ще им бъде интересно да проследят този пътепис, който написах. Споменавате едно понятие осампо, така ли осампо, се говори? Да, осампо. Което е вид разходка, такава съзрецателна, нали? Абсолютно. Може би да кажем, че и вашето пътуване в тази книга е нещо подобно. Разбира се, с малки отскоци в посока на вашите интереси, като обществено-икономическите отношения, на които се спирате неведнъж. Не, аз всъщност бях на работно посещение. Така. И програмата беше доста наситена. Но имахме кратки мигове на разходки, в които човек можеше да се разходи сред японските градини, между блоковите пространства. Показвал съм секция на езерото Шинобасо, което е между небостъргачите. Показвал съм много градини и паркове около шинтоистки и будистки храмове в Япония. Така че човек от забързаното ежедневие и деловия порядък може веднага да навлезне в една спокойна атмосфера, да се зарцава езеро, рибите кои. Mm-hmm. Една невероятно чиста страна, една страна, в която човек се чувства спокоен. Токио изключително уреден, спокоен, чист и приветлив град. Говорихме за това как днешната глобална навалица заприличва на митичния Вавилон по своята така уеднаквеност, грубо казано. Ето и вие пишете, в Япония имат страст към американския рок, имат почутото хард-рок кафе, но в същото време и такова своеобразие, което наистина ги прави да останат екзотични. Това ли ви привлече там? Те си са умели да запазят баланса между автентичната японска култура, да, между традиционните кимона. На едно от местата посетих храмът Фасакуса. Това е един храм, който се посещава над 30 милиона души годишно. Туристическа атракция. Същевременно с това японците имат доста висок стандарт и се обличат по европейски или по американски казано. Има и американски ресторанти, има и европейска кухня, но японската кухня, аз съм обожател, е страхотна, постижима за туриста или за делови порядък. Има от всичко в Япония, но аз мисля, че те са много близки и самишленици, и също така цивилизационно с европейските страни и Съединените американски щати. А какво ви потикна да направите именно
такова съзвездие, такава панорама от метрото, през кухнята, летището, съвременните им проблеми, образованието, икономическото образование, което е за по... имат си така, система за по... за подготовка на кадри, за политиката, както се казва. Аз преди всичко като икономист се вълнувах от икономиката на страната. Заделил съм много сериозен така материал за техните индустриални школи и икономическите школи. И искам да спомена за един от така водещите, Ейчи Шибусава се казва, доктрината Шибусава, която се формира на почтенност в човешките отношения и почтенност в пазара. Ейчи Шибусава е от тази година на банкнотата от 10 000 йени, изключително голяма чест. Така че мисля, че на бъдещия читател ще му бъде интересно да прочете за мощната японска индустрия, да вникне в корабостроенето, машиностроенето. Корабостроителниците в Имабари са едни от водещите корабостроителници в света. Там посетих музея на корабоплаването. Страхотно впечатление ми направи историческия музей, който с различни дигитални формати и компютърни терминали може да те върне във времето. Но искам да споделя, че особено силно впечатление ми направи това, че японците са помислили за хората с увреждания и с специфични образователни потребности. Аз с учудване видях, освен всички пригодени съоръжения, и специфични тоалетни за... Това са един клас хора, които се наричат стомирани. Те имат специална операция на корема, през която секретират, и това е изключително неудобство. Но японците са помислили за такъв тип също тоалетни, в които хората спокойно могат да влезат, да подменят консуматива и да продължат своята разходка. Тези тоалетни ги има в Япония от 20 години. И ние предлагаме на читателите да продължат своята разходка, като разгърнат книгата. Както сам споменавате, вече има немалко описания на тази далечна и всъщност не толкова далечна държава Япония. Но наистина, вашия поглед допринася именно с това съчетание на личното и научния интерес, който може да ни приобщи под един по-различен ъгъл. Писах с доста обяснителни бележки. Така е, вярвам, така е, че читателя ще успее да проследи голяма част от материала. Така че едновременно нивото е и професионално, и популярно. Щом аз съм го разбрал, значи и на популярен език. Благодаря ви. Аригато. Аригато. Аз ви благодаря. Да, и от мое име. Сега да се отправяме към една книга, посветена на близкото минало в България. Бившите хора на концлагер на България е заглавието на историческия обзор на Мартин Иванов, посветен на дамгосаните като бивши хора от комунистическата власт близо половин милион българи, обвинени, че са били част от стария монархофашистки режим. Когато посягах към книгата в книжарницата, съвсем съседство на друга книга имаше подпечатан същия израз. В книгата на Вили Лилков и Христо Христов обаче говорят архивите при вас, говорят хората. Това ли очертава спецификата на вашето изследване? Да, това е една от основните линии в книгата и една от основните ми цели беше най-сетне да се даде думата на тези хора, които принудително са мълчали 45 години, а след това заради безхаберието на нашето общество, вече 35 години след 89-та година, това оглушително мълчание продължава по темата. Действително, книгата на Вили Лилков и на Христо Христов беше първата, която отвори темата. Тя в някакъв смисъл залепи и този етикет в публичното пространство, така че задължително трябва да бъде споменавана винаги. Моята книга си поставя за задача да проследи не само репресиите, тези репресии, които може би не знаем достатъчно, но всички сме чували за тях, за Народният съд, за убийствата по 9 септември, за концлагерите. Да видя и по какъв начин тези хора, които са оцелели, когато е спаднала тази кална мътна вълна, която се надига по 9 септември, как успяват да свикнат, да се впишат в новия свят, как успяват да намерят своето ново място в един свят, в който са осъдени да бъдат втора, даже може би и трета категория.
Ето, виждаше се, че дори в непосредствена близост има неща, които ние не знаем. Дали пък наистина екзотиката понякога не може да се окаже прекалено близо до нас. Ето, за това ще поговорим с следващия ни гост. Фолклорни балади се казва новата музикална одисея на акордеониста Калоян Куманов и негови отколешни и днешни съмишленици. В родния фолклор жанрът балада има някои безусловни штрихи, като наличието на фантастичен мотив и нравствени преврати. Доколко е взел от първообразното и доколко е внесъл днешното усещане за баладата като музикална форма, ще разберем от самия музикант. Здравейте, господин Куманов. Радваме се да ви посрещнем. Ние хубаво е да стъпим обаче с една овертюра към разговора. Вие имахте едно изключително европейско турне, което също имаше силен етно привкус. Зареди ли ви той и за този ви проект? Споделете малко за той това. Той си беше етно и доста български, защото доста от нещата бяха на нашия фолклор българския. Ами беше едно прекрасно турне, както казвам, аз не го очаквах, че ще ме хареса чак толкова много, защото бяха едни много големи сцени, бяха едни големи организации, бяха едни... Аз никога не съм се движил с охрана, пък сега ми се наложи преди концерти, аз се движим с охрана. По някакъв начин се върнахте и към предишното си битие в Барселона, знаем, да, където живеехте дълго време. Да, понапомни ми малко, макар че сега беше наистина много мащабно и жалко, че бяха само 6-7 концерта или колко само бяха. Да. Искаше ми се още. Това всъщност беше турне на... Това е на Барселона Джипси Балкан Оркестра. Да. Това е една световна група, която е базирана на балканския фолклор и затова казах, че има доста неща от България. И сега се завърнах вече в България и представям тия фолклорни балади. Да, балади и разпади, както ги нарекохме миналия път по заглавие на Георги Господинов. Вие представихте отчасти, така намекнахте за този проект. Ами да, понамекнах тогава, защото беше много в началото, обаче сега вече е факт и в четвъртък ще е премиерата на фолклорните балади. Това е другия четвъртък, 11 април. Да, 11 Добре. Април, благодаря на община Пловдив, защото тя ние на подпомага и зала съединение в Пловдив, да, да заповяда, защото много е красив. Аз винаги се опитвам да правя красиви проекти. Надявам се до сега да съм успявал и да успея и с този. Няколко думи за проекта. Да, виждаме Надя Казакова. Тя ще бъде вокалистката на проекта. Събрал съм за мен едни страхотни музиканти и страхотни хора. Да. Винаги го правя. Защото много е важно да се разбираме и да има тая симбиоза между нас. И с тия хора също успях да го направя. Добре, Надя Казакова е вокалистка. Да. Кой още? Юлиан Янев е новото име тук, защото той е поп и джаз пианист и така. Ние го вкарваме малко в фолклора, но той пък допринася една друга нотка на много, много красива нотка на този проект и нямаме търпение така да... Ето и вие самия не сте така тотално фолклорен точно, музикант, да, както е брат ви, който точно, скоро да, ни гостува да. Тук и който ще украси отново и този проект. Но примерно ето тая снимка с Владо и тук се роди този проект. Владо е професор Владимир Владимиров. Професор Владимир Владимиров. Още не мога да свикна с професор, защото той от миналата година е професор. той още не е свикнал. Да не ми се разсърди, професор Владимиров. И с него хорехме в Алжир. Тая снимка беше от там. На един много хубав фестивал, където представяхме България. Казваше се фестивала Европа в Алжир. И всяка една държава изпраща една група. Винаги бяха някакви много известни звезди тяхни. И нас от България не изпратиха двамата акордеони тамбура. Беше много, много добре се чувствахме. Добре бяха концертите. Много добре са мина всичкото. Тогава се усетихме много музикално добре на сцената с Владо. И някои от нещата, които изсвирихме тогава, ги представяме вече в фолклорните балади. И също той измисли името фолклорни балади, защото го мислех, исках да е нещо по-нежно, да е нещо такова. И той каза, вика фолклорни балади. Добре, на кой смисъл на баладите залагате? На изконния, който е, както си го знаем от фолклора, или на баладите в днешен вариант? На изконния, който си го знаем от фолклора. Чудесно. Идеята на този мой проект
с заглавие, с всичко, е да покажа точно тая мистичност на нашия фолклор, тая баладичност, която носи. Защото нашия фолклор се свири от доста хора доста агресивно. Моето мнение е такова, че нашия фолклор не е агресивен. Дори меко се изразявате. Да, да, не е агресивен и слагаме, доста хора слагат много агресия. Аз не го харесвам това нещо. И когато обиколих сега Западна Европа, точно с нашата музика и балканската и такова, хората точно това оценяват, тая мистика, това звучение. Само не се заговори за агресия. Нали, в нашата музика. И затова още по-неприятна е агресията не като експресия, а агресията като некоректно посягане към некоректна интерпретация към фолклора. Имам и страшно много примери и аз абсолютно съм сигурен, че ваше ще бъде нещо на съвсем различно ниво. Освен естетически и етически добре издържано. Ами ще разберете, ако дойдете на 11. Да, непременно, да. Само дето, пак е четвъртък и аз пак трябва да съм тук на поста си, но не знам, ако позволявате да се... малко, ако трябва. Ако позволявате да се промъкна така леко след началото. Добре, но след това, преди това пък още утре ще подкрепите един млад ваш колега, който е участвал в предишни ваши проекти, нали така? Да, точно така. Стилиан Дермиджиев, който го знаете това, да. Който е толкова... Ами, да, и аз се чудя откъде го знам. Той е колкото способен, толкова и скромен и въобще скромен, не спомена, че, да, не спомена, че има този концерт, който утре вечер пак в същата зала сме, да. Аз ще бъда гост солист. И днеска дори правихме последната репетиция. Какво ще изпълните с него? Те изпълняват повече с пианиста Борис. Двамата... романтични от епохата на романтизма, от епохата на класицизма и аз накрая ще вляза с тангото или по-скоро пиацола малко да издадем от на публиката, да заповядат. Да. Предполагам, нямате против, че така взехме от вашето време, за да, да подкрепим и този концерт на младия Стилиан. Те са страхотни музиканти. Аз дори с пианиста ни бях свирил. Той е много млад и много талантлив. Така много приятно съм изненадан. И хубав проект да дойдат хората и на него. Добре. Много благодаря. Фолклорни балади, 11 април, зала Съединение на Историческия музей в Пловдив, Калоян Куманов, Юлиян Янев, Надя Казакова, професор Владимир Владимиров. Изключително съм любопитен и, както обещах, ще се вмъкна, щом имам вашето позволение. Имам и вашето позволение, предполагам, да ви оставя с програмата на БНТ-2 и, разбира се, да ви напомня да гледате и ArtStream в неделя от 16 часа с още събития от потока на артистичния календар на Пловдив. Приятна вечер!